Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, в който ще играем Murder Mystery на Roblox. А преди да започнем, ако искате още на Roblox и като цяло на каквито и да било геймодове, може да напишете долу в коментарите, да счупите лайк бутона, като минем 10 000 лайка, и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, и по този начин ще получавате известия, когато качвам видеа. Също така може да използвате промокодът HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG, и да не забравите, че тази вечер от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, и днес ще се постараем да съберем парите за казиното и утре вече да го вземем. А сега ви пожелавам приятно гледане. Панели ве! О! Това оригване ли беше или се секна? Не знам. На здрави! Игра, какво направим, бе? По мен ли се покатери? Да, ето. Няма да ходим заедно, още сега ти казвам. Добре, ще ходим заедно. Съгласен. Ще ходим заедно. Искам заедно. Отивам да се скрия някъде. Не, човек. Скривам се. Скрих се, не можеш да ме намериш. Тази написа нещо много дълго. А, май намерих. Жената с нож. Мисля, че е жена. Чакай. Тук има двуетажно легло. Ела да спим заедно. Няма да дойде при теб. О, здравей. Видях я! Жена е! Жена е! Някаква многоцветна! Помощ! Помощ! Ета зад мен! Ета зад мен! Ета зад мен! Моля ти се, бегай, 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 бегай! Извади ножа! Тя извади ножа ти! Откъде да знам за айта ми! Та жената с коледната шапка! Мургавата! Ама брат! Ето я! Монстър не се подави! Чакай! Чакай, ще го заколи, виж! Виж, че ще го заколи! Тази ли? Заклаво! Заклаво на тази Саши! Не, не, чакай, искам да видя как се стежа. Чакай, чакай, чакай! От тук мога да влезе, аз ето, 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 ето! О! Ей, та! Айде, де? Дето написа точка! Мисля, че ще е добра. Бягай, бягай, бързо, пресичи, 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 пресичи! Yes! Пресичи, пресичи, пресичи! А кой е шерифа? Не знам, сигурно е мъртъв вече. Събирай парички за пистолет. Какъв пистолет, бе, то не се купува? Мисля, че така се взима. Не. Не знам. Трябва да има някакъв начин. Оп, трупове. А бягай, бягай за... Абе, бе, за носа, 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 носа! А, не ме подгони мен. Добре, връщам се. Шерифе, къде си, бе? А, заклаго! Заклаго! Монстре, аз съм пътник, аз съм пътник. Къде е шерифа, къде е шерифа, къде е шерифа? Помощ! Монстре, главите ти те издават. Фак! Ма тя ме видя заради главите. А, не, не ме видя. А, схвърла носа! Виждам, че го засилва! Виждам, че го засилва! Искам да изляза отвън, искам да изляза отвън. Гори ме! Отказа се! Отказа се! Отказа се от мен! Отказа се от мен! Искам навън! Ето я, виждам я. Помощ! Кой за кола? Чакай, как е толкова сляпа, бе? Бе, трябва да има някакъв начин! Ето я, виждам я. Фак, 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 Монстре, виждам те! Виждам ли ножа! Виждаш ли ме? Виждаш ли ме? Не, не те виждам, видях и ножа. Ето пак го се! Обърна! Монстре, обърна! Монстре, обърна! Внимавай! Къде си ти? Виждам я! Скрих се. Върни! Ама! Човек, намери пистолета! Не, бе, как да го намеря? Къде да знам къде е? Тя сигурно заколи... Мари! Не, тази бяга към мен! Не, букваме се, букваме се! Чакай, бягай! Излизам. Бягай, не, различни посоки трябва да бягаме! Търси пистолет! Ли сте? Ай, му се, всички не гони! Застреляйте я! Заклава още някой! Бате, човека с... А, браво, бе! Най-накрая! Кой олигофрен държеше пистолета толкова дълго време? Защото съм сигурен, че... Шерифа не беше умрял в началото. Сигурен съм в това. Чао. Не стой до тази жената с дънките, че знаеш, че тя е напомпана. Боже, господи. Магай се. Взимай стотинки. Къде изчезна? За черни дни. Аз съм в някаква баня. А чакай, това не е баня. Има почките на баня. Къпи се тогава. Видях тето те. Здравей. Внимавай. Не ме... Ей!
Какво се случва тук, бе? Коли? Коли, бе, брат! Чакай, бе, чакай сега. Искам да видя кой е с оръжието. Ето, не, то не. Ела. Шнай. Ето, не играе. Как се хвърля? Как се хвърля? Как се хвърля? Не знам, с десен бутон май. Не. Ама прибери си ножа, бе! Стига си го държал. Ма той е последния, той е последния. Е, той ако е последния, трябва да е с пистолета. Айде. А. Няма да коментирам. 15 секунди точно ми даде, 15 секунди ме уби. Бах ти мизерника си. Няма да коментирам. Ти не се ли усети по интонацията? Откъде да те знам, бе? Окей. Може да дай ми пистолет да се защитавам. И познай кой не е нищо. Не си ти? Ми да, не съм и аз. Не мога да те пластя. Е, са те заклах, е, са те заклах, е, са... А, гледай го къде се крие мизерника. Не! Изнес... А, каква е една дупка, бе? Как ме видя? Е, са те заклах, е, са те заклах, е, са те заклах. Кръц! Кръц! Ала, тук има още едно място такова. Моля? Кой е тука, бе? А, никой, това е шкаф. Опа, някой се... Аааа, видя го! Кой е? Черен! Черен! Черни дреки! Зад мен той е! Това зад мен, това зад мен, това зад мен, бягай! Окей. Аааа, мисля, че ви гони. Да, аз съм с жената с пистолета, тя е... Закла няколко! Тя е женската версия на Джак Спаро. Опърни се! Фърна ножа! Фърна! Закла го! Пате, закла го от 20 метра! Ама как се фърла ножа? Искам да знам... Не знам, стой! Ето я! Къде бе? Не е ли тази? Не бе, с черното бе! А, ето, фърли се ножа! Аз съм сигурно. Какво прави тази нашата? Пате, това е аутист! Какво прави това? Монстъре! Свършено е с нас! Ама какво прави? О, нас ще умре. Стой! Нямай, трябва да... Не, остави ми пистолет, остави ми! Не! Ти беше мърдър, бе, нещастни! Аааа, да умреш! It's time! Айде! Как да спектейт? Осъзнаваш ли какво стана? Взех пистолета, защото бях на first person. Точно си гледам нож в лицето ми хвърчи. И дори не видях откъде. Млъкни! Едно в едно съм. Да разсвивам. Добре. Да го гледам ли него? Или тебе да те гледам? Него ще го гледам. Хората да видят другата гледна точка. Какво се е случило? Добре. Къде е този мизерник? Не знам, ама е много мизерно това, което се случва. Оле-ле! Не! Не! Yes! Не! Как си вързал? Умря. Yes! Бум, бич! Преряза ти гърба, пича. Преряза ти гърба. Нищо не ми е прерязал! Айде! Преряза ти гърба. Идеално. Бум! И... Отново! Аз май... в кухня с дядо Коледа, момиче. Добре, Васе, виж, аз съм тук. Искаш ли ти покажа едно нещо? Давай. Така, стой, не мърдай. Ти оставяш следи! Те застренали, а ти беше, аз ще добре. Чакай, ти ли беше? Аз съм много умен. Не знах, че следите само аз ги виждам. Ти оставяш следи. Аз си мисля, че се ебаваш на руки, защото знаеш, че го виждат и затова не иска да те застрелям. Абонте, спечели. Аз не исках да те застрелям, защото смисля, че се ебаваш. Това беше най-бързата победа. Следващия път, ако се изебаваш с мен, честно казвам, бивам те директно. Няма да питам защо си го казвам. Аз на бабка си извадих пистолета да те заплаша и не знаеш, че не си чисти ти. Мале, колко тежко се прецаках.
пак съм шериф. Дали бе? Да. Дали бе? Време за отмъщение, ева. На мене шанса ми е 2% в момента. Няма значение, ела да умреш, мен ми е 8. Не, няма. Ааа! Убиха ли те? Не, заклаха някой! Трябва да ми кажеш кой е. Здравей, тук съм. Тук съм, за теб съм. Минутката, чувам, да знам. Ги. Чакай, стой. Стой тука, стой. Тук. Да, да. Кажи ми, ако го видиш. Ти си с пистолета, нали? Да, бе, да. Ето. А, окей, добре, вярвам ти вече. Чай, маги се от това, маги се от това, съмнителен ми е. Извади го, май! Не, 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 не го е. Между другото, той за теб, ако искаш, ще те убие. Внимателно го гледам, внимателно го гледам. Защо бягаме от него? Той ще да ни убил вече, ако искаш. Ела тук, тук е по-голяма стая, ела тук. То даже... Тук има жертва. Имало е... Тук има много жертви. Пич в танк, ела да ме спасиш. Аха. Стой тук, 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 тук. Тук е добре. Да. Ето тук за танка ще се скрие. Даже и пари има. Стой. Е, така ще му бейт на изстрел. Ще опита да ме... Така ще му бейт на мятането на... 26... А, някой умря! Отвътре, значи не е ли лавия, не е... Ето е май! Чакай. Значи си другия, който го видя, го убивам. Стой, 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 стой. Стой, сега ще ти кажа. Влизам на разузнаване, да знаеш. Окей, аз съм след тебе. Готов да те спася. Така, ходя за тази... Ти ми разузнавай, аз ще съм на... Чакай, ето го, ето го, ето го, ето го! Ето го с червената коса, с червената коса! Да, убивам го. Скучто. Само мръдни се отпреди ми. Давай, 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 бум! Не можех да изляза, нещо ме блокваше. Знаеш какво? О, чак, чак, отдръпни се, върни се назад. Стой, стой тук, стой тук, стой, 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 стой. Кажи ми като излезе. Добре, стой, гледай от другата страна. Да, правя. Аз гледам от тая. Няма ли зум? Няма зум. Еми това е револвер, бе, брат. Така. Ще получим супер много XP, ако го бием. Особено ти. Айде, де. Няма ли да направи някаква стъпка този? Той в момента търси хора. А, уби някой? Какво защо? Чакай това. Нещо не мога да мърда нервника като хората. Стой. На first person срещу, не? Ето го, ето го! Вау, бе! Право десетката! Ей, направо го спа! 15%. А, значи като се параш шериф, не ти рестартира шанса за мърдър, окей. Не, мисля, че има различни шансове за шерифа. Не, мисля, че шерифа е съвсем на рандом, а мърдъра да. Има някакви шансове. Така, гледай, бъди на штрек. А тъй чакай, като този да, с червената... Чакай, повозиме, повозиме, повозиме. Този с червената... Возиме, коса... возиме, возиме, давай возиме. Ама аз си те движа. Да, виж. What? Удари се. Не, не се завърти така, не се завърти, само направо ходи. Гледай сега, ходи. Ама аз съм 2 метра пред теб. Чакай, моля, аз... ти ме носиш в момента. Не, на моя екран си 2 метра зад мен. При мене ме носиш. Добре, стоя се махнем, че тук съм много. Стой, махни се, махни се. Ако извади ножа, ще ни накълца за секунди. Казах ти този червената коса едва ли е, тъй като той беше преди, шанса му е 2%. Окей. Хм. Гледай кой ще го извади. А ножа къде? Никой не вади нож. А, тази жена се доближава. Иска да кажа пистолета. Нямам идея в кой е пистолета. Убийство май не има. О, тук гледай, каква кола има? Да. Ма се изгубихте. Ето ме бе. Ами ти като пеш. А! Дано се фърш от 14-ти етаж, дано те гръмнат! Ще гледам то дето стреля. Не! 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 Да по-прекалявам. О, мърдър. А, моля? Да, току-що те разкрих. Не. Току-що те разкрих. Разбрах просто, че си тъп и направи тази реакция, защото ти си другия мърдър. Да. Три мърдъра сме, да знаеш. А! Той май се опитва да ме коли! Или ти не. Имам план. Да, влез, да. Точно там. Това се затвори. О! Главите ти стърчат 10 метра нагоре. Моля, не. Ако беше умрял, той вътре ще тях много се смея. А, може да виж, има канал! Това не е канал, а, канал е. Костенурките нинджа! Не, не, пусна вътре, да. Аз мисля, че говори за тунел.
Така. Ей, тук има един, който... Това е твърде добре изглеждаш канал. Нали? А! Остава. А, стреля се! Чух нещо зад мен. Мостът е тука някъде се мърда нож. Стой. Чакай, защо не съм... Абе, що не мога да се кача, бе? И аз се очудих за това. Добре, какво може да измислим, за да намерим мърдъра? Ето тази 100%. Стой. 100%. Еми, опитам се да намеря улики, ама не намирам. Как се намират улики? Аз не съм видял една. Жертви. Видях я, другата шевернокоса с вързаната коса. Да. А той е този пистолета? Давай, момчето ми! Убия! Пак видя ме. Бам! Катерика. Право, бе! Направо и пръсна чутулата пред мен. Ами, за жалост, монстъра се падна два пъти мърдър, а аз само веднъж, но едното убийство, когато не бях шериф, но взех пистолета, беше брутално, така че се получи супер. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.